Здравейте, пичуи! Аз съм Васил Неделчев и днес ще правим трайното ляв челендж. Да започваме накратко. Ох, нещо лаги. Извинявам се. Ще трябва да намаля качеството му. Извинявам се, ще сложа на цял екран. Извинявам се. Останало е много ми лаги. О, фак. Това не беше смешно. Оу! И нямам се просто но лаги, ще трябва да ви намаля качеството на малко. Какво става тук сега? Това не беше смешно. Това беше гадно. Айде, продънджи го. Не е добра идея да стоиш долу, аз ти казвам. Тук има много черен хумор. Аз не съм... Добре, бе, много тези трамплини, бе. Какво ста с тези трамплини, бе? Само трамплини. Това пак заболя. Това не беше смешно. Повечето е черен хумор. Аз нямам черен хумор. Ауч. То как се метна добре. Имам черен хумор. Поне малко. Това беше да признати. Ужас. Не е добра идея. Как се приби. Добре, стига с теб трамплини, бе. Мисля, ще падни. Да. Аз как знам, че ще падни. Сега ще се продънчи. И това ще стане, мамо! Закръщи си главата ли, бе? Наклона, не. Това няма да завърши добре. Аз знам какво става. Опа, бапа, опа, баба. Паднали, бе. Оча, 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 оча. Ще падне някъде сега, гледайте. Аз ви казвам. Ама си толкова смотане. О, не. Как си знам, че сгочи и се прибие. Буп. Това беше яко. Това с... О, тя направи батафлип. О, не!
Не, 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 как си значиш това? Не съм гледал клипа, да знаете. Просто това очевадно как ще свърши. О, да. Как си знаех? Да, бе, няма да се скъса лут. Това беше тъпо. Това ще по-тъпо. О, не. Тук сещам как се продънчи. Не. Да, бе, да. Няма се приби. Пак ли трамплин? Добре. Това не е смешно. Нито един път не съм се засмял. Фак. Чак ти утре си, бе. Това беше добро, ама не се засмя. Джампи! Малека се приби. Оч. Да, дай! Набирай! Пуп! Дай му, дати. Let's go, daddy! Пуп! Давай, скачай, ще скочиш на него! Опа! Дай, няма да се прибиш. Дай! Опа! Пу, гледай колко близо пада до него. Мамо! Раздържи цялото. Тя скача и направо се превърта и пада от трамплина. Ужас. Давай, засилвай се. О, тежко се пребри. Дай. Опа! Да си купувате дефектни трамплини. Аз ви казах, не си купувайте дефектни трамплини. Не си купувайте дефектни трамплини. Буб. Добре, това беше смешно. Тук се заспях за трети път. О. Ужас. Ту падна на тези тъпите ръбчета. Уау. Дай, скачай. Няма да се прибиш, да. Браво е. Жив той жив. Това колко е гадно. Поне самото видео, обаче това предназначено да е смешно, нали? Това пълна потия. Този се залепи. Сега бе, аз вече ги знам тези трамплините, сега ще се прибие. Как преди пък не? Сега ще се скъса трамплин.
Да. Или да, жилетката, да. Не бе, не си знаеш. Сега ще се скъса. Или ще го отметне и той ще се щупи. Сега ще се скъса. Как ли да позна? Сега ще се заклещи. Как ли да познах? Сега ще се приби. Да. Как ли да си знае? Това беше Trident Life Charger. Благодаря за гледането. Лага тежко. Окей. Това беше видеото. Това не е реклама на неделя. Поне в моят канал. Така, това беше за гледането. Благодаря, че бяхте с мен. И да, това бях аз. Чао, чао и до